Какво става, хора? Аз съм Владя Пребаге и тук играя Clash of Clans. Един ме беше атакнал сериозно. Не знам дали ще атакувам. Моля ви, който ми гледа клиповете и има Clash of Clans, да влиза в клана, защото не съм двама човека. Аз и един, който не го познавам. В момента ще се опитам да атакувам. То мога го взема. Като му взема това е GG. Дано. Не. Няма такова. С тия пари ще направя нищо. Това е 5000. Другото ще атакувам. Сериозно. Мога, вие сте страшни. Вие сте такива хора. Лоши. О, хайде. Намери някакъв по-слаб. И явно няма атакувам. Защо не може ли по-слаб? Обаче то си слаб. Оф, не ми пука атакувай. Айде, гудбай-ка, что? Гудбай, бандит, кончится. Давай, атаковать, давай, го. Давай, още мочи. Силности. Карай, наверное, зелен. Давай, газ, можешь? Давай. Дай. Кому выиграл? Давай. Какво правиш, бе? Поне му взех повече от това. Останаха му много малко неща. 9 неща не станаха.
И това, като го вземи, стават 8. Вой. Не 10 са. Взема това става 9. Бърка се. Айде де, по-бързо бе, комшо. Айде де, по-бързо. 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 Айде, джи. Goodbye, бумаха. Той ако прави 5 лева. Половината, едва половината му ли. Давай. Можеш, давай, можеш. Не, няма успееш. Ох, нали му разруших нещата? Добре, бива 9 бива. Сега да те видим. Сега, ако не може да го убият, но... Какво 15? Ти лош човек. Хора, това беше епизод. Надявам да ви е харесало, който кап, subscribe и